Днешният български скиор Петър Попангелов остава на 60, има ли юбилей? Да е жив и здрав. Глория Николова е при него. Ще включим сега от Боровец. Добро утро! Здравейте, добро утро на юбилея, 60 годишния юбилей на Петър Попангелов. Ние се намираме тук на пистата в Боровец. Петър Попангелов, единствения българин с победа на световната купа в алпийските ски. 6 втори и 4 места. Също така има завършва 37 пъти в топ 10. Печелил Европейската купа, има 2-6 места на Олимпиада. И ако продължаваме да изреждаме, най-вероятно няма да свършим. Честит рожден ден от целия екип и ви желаем здраве. На 60 години направихте ли някаква ретроспекция? Едно състезание ли беше живота ви? Има ли нещо, което не постигнахте? Еми, вчера си мисля, кога станах на 50 години, кога 2009 година. Ретроспекция, че сега живота минава по-бързо от преди. Преди пътувахме по състезания, тренировки. Но никога не съм очаквал, че живота минава толкова бързо. Вече извън спорта и ските. Така че надявам се да бъда жив и здрав и да другото, каквото дойде. Помните ли първият момент, когато се качихте на ски? Естествено, на 2 години и 11 месеца на хижа Мусала. Какво си спомняте от тогава в детските си спомени? Помня, че се учих да хода с ски и да правя рао. Баща ми това е било 62 година, декември. А кога разбрахте, че може би ще постигате големи успехи? Кога беше първото състезание? Първото беше на червено знаме 66-та година. Републиканско за тогава имаше чавдарчите и пионери. Значи съм бил на 7 години и се класирах втори. Ми беше много яд тогава. Още с първото състезание? Да. И кога съм разбрал за ските, ми вече като почнат успехите, вече ти си усещаш дали сравнява с другите, но може би като юноша, когато станах европейски шампион за юноши, 76-та, след това купата европейската, пак втори път европейски и световната купа. Чувал съм, че много хора са ви се радвали тогава, улиците са били пълни, когато пистите тук около пистите имало много хора. Какво помните от радостта на хората тогава, когато постигахте тези големи успехи? Чакаха на европейската купа 77-ма година на гара София, цялото спортно училище и кмета на Самоков, това беше всенародно честване. Защото аз печелих купата с 6 старта, които, нали, 4 първи места, второ и трето, и събрах тогава най-много точки. Така, внезапно и взех европейската купа. Сега вече, знаете, еуфорията е в по-други такива. Промени ли се? По-други мащаби, да. Промени ли се спорта и защо имаше такава пауза от успехи в тази дисциплина в България? Как си го обяснявате? Еми, просто не е имало такъв материал, който да е. Аз го казвам всеки път, че това е все пак 33 години, не са малък период от моите последни точки за Световната купа. И вчера си мислех, че преди 2-3 години Албер Попов се чудех защо не се развива. Явно той ме чу по някакъв начин и така се е внезапно. Все пак той тренира с германците. Мисля, че с Нойрутер карат от време на време, с най-добрите слаломисти. Така че това му е повлияло 100%. Какво мислите за успехите му? Гледахте ли го? Може ли да достигне вашите? Надявам се. Трудно мога да кажа дали ще ги достигне, но това и той не мога да каже в случая. Кое е най-трудното в спорта и кое за вас беше най-трудният период? Предполагам, че сте минали през такива. Ние живеехме в победни времена и сега всичко е модерно, така че разликата е, че сме се родили много по-рано. Но за сметка на това, това ни беше като амбиция да се сравняваме с всичките си италианци. И в течение на времето, слава Богу, че Алберт се появи на хоризонта. Сега от тук на там му е тежка задачата. Какви са бъдещите ви мечти, вече извън спорта, вероятно? Мечтата ми, мечти и бъдещи. Искам да съм здрав в семейството и другото. Вече си гоним нашите ангажименти и задачи. Човекът е здрав, всичко друго до голяма степен му се отдава. А в спорта мечтаете ли България да достигне онези висини, които сме достигали тогава, когато вие сте печелили медалите? За ските ли по принцип? За ските. Надявам се, сега. Алберт, мисля, че малко е закъснял, 21 година. Това трябваше да стане преди, може би, 3 години. Аз на неговите години съм бил доста по-напред в световната ранглиста и в купата. Но
Дано при него развитието е малко със закъснение. Ако това е причината, времето ще покаже. Надяваме се, желаем ви весело изкарване днес и здраве, наистина да сте здрави вие и цялото ви семейство. Благодаря ви много, поздрави от нас.